на Бинглбопите, обявявам този Бинглбери фестивал за най-добрия в историята на Бинглбополополис. Браво, Лаура! Прекрасен ще е деня! Планетата е под контрола на Лорд Хейтър! Скоро всички планети във Вселената ще бъдат мои! Дори като тази на жалкия древосък Бинглбрап! Всички под контрола на Лорд Хейтър! И името е Бинглборъп. Ще кръстя планетата както си искам! Тото, когато цялата Вселена е моя, тогава и само тогава най-накрая ще бъда... Най-великият. Цялата галактика! Кой ли ще ни спаси сега? Еха! Какъв спретнат малък град! Има малък парк, и малки сладки къщички, игри, забавки и... Да гния до края на живота си в някоя от килиите на Лорд Хейтър? Съжалявам, Уондър, няма да стане. Ох, където и да отидем, той завзема планети, завоюва градове и е досаден, постоянно кисел, вечно недоволен глупак. Ау! Този тип така ме ядосва. Ще се засиля към малкото лице. Но стига. Трябва да си луд, за да искаш да спреш, Хейтър. Нали, Уондър? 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 Ау! Здравейте, приятели! Аз се казвам Уондър. Имате хубав град. Как се казваш? Отведете го при Лорд Хейтър! Сега ще видите гърдини такива! Да, точно там. Да. Благодаря ви. Отдавна ме боли този гръб. Но така е, като обикараш Вселената, нали? Вие ще ме разберете. Нали? Хей, Силвия! Нали? Да! Дясно, ляво! Дясно, ляво! Дясно, ляво! Да, много е забавно, но понякога имаш нужда просто да легнеш и да се отпуснеш. Кажете, че никога не ви се е искало постоянното. Лордът Зъл тук е дошъл, няма къл, нищо не чул. Бутуш рабул, но се раздул, ял фасол, нали е червул. Да престане. И вие най-накрая